Съдействайки на биопроизводителите, давайки гласност на техните проблеми, медиите затвърдиха имиджа си на четвърта власт. Когато през 2010 година повече от 5000 бенефициенти бяха санкционирани заради попадане в недопустим за подпомагане слой, малцина потърсиха правото си чрез съда. Сред най-упоритите от тях беше управителката на българо-италианското дружество Макерман, Надя Попова, която освен съдействие от Темида, активно търси подкрепа и от медиите. Ние бяхме глобени с една сума от 70 000 лева, които ни бяха задържани от новата субсидия всъщност, но така или иначе стигнахме да обжалваме в определения срок и постигнахме нашето си право да получим парите, защото административният съд отсъди в наша полза. Но дори след решението на административния съд, ответна реакция от страна на Държавен фонд за земеделие не последвала, разказа за Агро.БГ госпожа Попова. Странното беше даже и това, че след решението на административния съд, за което те своевременно информират както нас, така и Държавен фонд за земеделие, около месец се мълча. И когато получихме вече отговор на, защото ние междувременно се бяхме обърнали към европейския комисар Дочиан Чолуш, 4 или 5 дни след неговото писмо като отговор, че започват проверка по случая, ние получихме парите по сметката си без вопъл, без тон отново. Докато Попова води своята лична битка за правото си на удържаната субсидия, медиите и специализираните предавания като Агрофорум отблизо следят и отразяват развитието на проблема, който засегна хиляди биопроизводители в страната. Благодаря на всички медии, които ни съдействаха по този казус, защото просто се даде гласност за това как стоят нещата и колко много хора пострадаха от това нещо. Може би е имало и такива, които е трябвало да пострадат. Аз не казвам, че сред тези, които пострадаха, има и такива, които наистина са направили неща, които не са редни, но медиите изключително отзивчиво, своевременно, буквално се бориха с нас. От многото ни появявания по телевизията мога да кажа, че получихме една безплатна реклама на нашата фирма, защото имаше доста хора, които бяха търсили телефоните ни в медиите, откъдето им бяха дадени, свързаха се с нас, надявам се да сме помогнали и ние на тях. Както и една друга огромна помощ, много врати ни се отвориха след медиите. Наистина, така, от един път падна една бариера. Случвало ми се, нека не бъде наказан някой служител от администрацията, няма да цитирам конкретната администрация, но ми се случва вече в някои администрациите, не ми издават пропуска, ме пускат, просто ме познават. От една страна, доброто нещо, че да кажем, че чрез медиите стигнахме до някои нива и инстанции, които ни бяха от полза. От друга страна пък сме едни от най-проверяваните фирми всъщност, защото давайки гласност, съответно започват и различни проверки. Когато човек е изряден, могат да го проверяват колкото си искат.